Здравейте! Днес ще ви покажа един опит, в който ще разберете какво се получава, когато смесите трите основни цвята. Това са червен, син и зелен. За целта аз предварително съм изрязал и осветил този диск, както каза в трите основни цветове зелен, червен и син. И съм си направил една машинка за по-лесно завъртане на диска. Нека да поставим диска в машинката. И да я включим. Както виждате, диска стана бял. Това се получи, защото когато основните цвята се съберат, се получава бяла светлина. Опитайте и вие. Довиждане!